Епо ден продължава заедно с доцент Ивоинджов и Георги Киряков. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. На вас се пада тежката задача в нашия ефир да анализираме всичко до тук, но и да проследим разговорите на БСП с Румен Радев в 11.30. Сега виждам, че е точно 11.23. След около 7 минути би следвало вече да покажем жива картина от влизането на БСП в президентството. Оттам да проследим протоколните думи, които ще си разменят. И да си довършим с вас анализа. Към този час обаче, до момента от всички разговори, които преминаха и вчера с ГЕРБ, СДС, ППДБ, ДПС, днес с Възраждане, очакваме БСП и ИТН, но до момента каква е общата ви равносметка за тези разговори? Може би за вчера е най-лесно да обобщите. Първо ми е странно, че се водят изобщо консултации при президента, защото така или иначе текат преговори между първите две политически сили в парламента за съставяне на следващо правителство. Това и не то не е просто съставяне на следващо правителство, а продължаване на... Да, за ротацията. Да, на досегашния модел на управление, зададен от тези същите две политически сили. Това не е ли обаче разписано в Конституцията? Не знам дали е задължително да се провежда такива консултации. Ако има перспективи да се стави правителство без консултации, защо са тези консултации? Аз не вярвам така и Конституцията вменява задължение на президента да провежда консултации при положение, че имаме вече някаква работеща формула, някакъв течащ процес. Да не говорим, че тези консултации обикновено се използват за... в някакъв смисъл за пропагандни цели. Партиите заявяват позицията си, позиционират се на политическото поле в дадена ситуация. Консултациите това дават. Медийно покритие, възможност да се покажеш на собствения си електорат, да се позиционираш, пак казвам, политически на някаква база ляво-дясно, център и не знам си къде. И да... може би да някакви тези, които сундираш, да ги пробваш през тези консултации. Тоест да натрупаш колкото се може политически дивиденти, малко независимо много, какво няма ще значение. Се случи. Да. Добре, доцент Инджов, вашия прочит? Аз не виждам нищо смущаващо в консултациите. Имало е периоди в последните няколко години, когато проточването на консултациите мисля, че даваше възможност на политическите сили да се договорят. Много скоро беше да. Нещо подобно. Така че не би следвало да ги зачеркваме като механизъм, който въвежда в процедурата по връчване на мандата. Разбира се, далеч по-важно е какво се разбират политическите сили, които имат шанс да съставят правителство. И фокусът трябва да бъде не толкова върху консултациите, колкото върху мълчанието на двете основни политически сили, ППДБ и ГЕРБ, които дават много малко сигнали какво се случва на преговорите за съставянето на така наречената сглобка 2, която в крайна сметка трябва да стане коалиция в един момент. Виждаме Атанас Зафиров, Ирена Настасова, лидера на БСП Корнелия Нинова да влизат в президентството за разговорите с Румен Радев. Жива картина, казвам го за нашите зрители. Доцент Инджов, продължавам мисълта ви обаче. Искам да ви попитам, не е ли всъщност логично и нормално това, преди да са се разбрали, да пазят мълчание, да имат абсолютно скъдно поведение като информация двете страни. Вчера ми направи впечатление първо, между другото, Мария Габриел. Денков беше по-словоохотлив при президента, но Мария Габриел в момента, в който се стигна до там да трябва да отговори готови ли са да вземат първия мандат и да съставят кабинет, приключи. И Радев помоли медиите да излязат. Ами, с това си поведение Мария Габриел създава впечатлението, че тя е зависима почти изцяло от Борисов или от фактори, които редят сглобката. Имаше такива коментари. Вчера четох и много интересен анализ. В сега, например, точно с такъв сюжет и с такава тоналност, трябва все пак да се говори, нали... Това са публични събирания. Ама и Денков каза, докато нищо... Как беше? Докато нищо не е договорено. Докато говорено, всичко не е договорено, да, нищо добре, не е договорено. Добре, чудесно. Обаче, при положение, че се знае, че ще има ротация от преди 9 месеца,
Нали, малко, това вече е резонен въпрос. Защо сега в последния момент? Малко изкуствено е защо сега в последния момент. И оттам вече са легитимни въпросите, защо се мълчи, включително на публичните консултации пред президента. Тоест, в сферата на политическата комуникация и двете са управляващи формации, включително и третата, която е неофициален участник в сглобката, дължат много на своите избиратели и въобще на българската общественост. Най-вероятно ще има правителство. Въпросът е сега да видим по каква формула ще работи то, ще има ли истинско коалиционно споразумение и кой с какви властови ресурси ще участва в сглобка 2. Господин Киряков, това мълчание оправдано ли е? Трябва ли да се оправдае? Добър ход ли е политически обикновено? Сякаш си говорят през медиите, създават ни на нас материал, образно казано, за работа журналисти и политически наблюдатели на вас за коментари и анализи. Не е ли логично обаче някак си да се запази мълчание, докато не е ясно ще има ли ротация, няма ли да има, какво конкретно са договорили и даже да го представят, в което аз силно се надявам наистина публично вече да се представи конкретен документ. Ако се водят преговори за бизнес някакъв, за продажба на бизнес или за покупка на бизнес, мълчанието е окей. Обаче, когато става въпрос за управление на държава, в която обществото трябва да е активен участник при вземането на политически решения, при вземането на решения за управлението на тази държава, не е окей да се мълчи. Втория фактор, който е важен в тази ситуация, доцент Инджово каза, имаше време да се проведат тези преговори, да се предложат възможности за сключване на някакво споразумение още след Нова година, а и отпреди това, разбира се. След като знаеш, че си постигнал някакво споразумение за управление с възможност за ротация след 9 месеца, започни още от ден първи на този мандат да преговаряш за политиките след ротацията. Тоест, въпреки обстоятелствата, хубаво е да се пропуска някаква информация към обществото. Не някаква, важната информация трябва да се пропуска, да се прокарват идеите за това как ще управляват. В момента ми договарят двете политически сили процеса на управление и целите на това управление, без никой да знае какво преговарят. Пак да кажем, сега ще ви дам думата, доцент Инджов, ако не влезе президента и не стартират разговорите, Корнелия Нинова, лидера на БСП, Георги Свиленски, Ирена Анастасова и Атанас Зафиров вече са в залата, в която се провеждат консултациите при президента. 11:30, аз подозирам, че след броени секунди президента ще влезе. Спазва се часа, между другото. Няма закъснения, всичко върви по протокол. Не така, обаче, минаха сякаш разговорите с Възраждане. Имаше един изненадващ остър тон, но това ще си говорим след малко с вас, защото в този момент виждаме вицепрезидента Илияна Йотова и президента Румен Радев, който по протокол минава, поздравява представителите на формацията и стартират разговорите. Прехвърляме се, за да чуем какво ще си кажат. Уважаема госпожо Нинова, уважаеми представители на Българската социалистическа партия, добре дошли отново в президентската институция. Както надявам се следите, текат преговори между партньорите в управляващата коалиция, консултации в президентската институция за съставяне на ново правителство. Вие ясно позиционирахте своята роля в 49-то Народно събрание като позиция на тази власт. Но в същото време 49-то Народно събрание има трудната задача да излъчи ново правителство в цялата тази сложна обстановка, наситена с проблеми, с политически противоречия, когато много често, а особено последък в всички тези преговори, реалният дневен ред на обществото остава на заден план. Вие как преценявате, понеже всеки ден почти сте с вашите колеги, остатъчният политически ресурс на това 49-то Народно събрание наистина да сформира устойчиво правителство, което да решава тези проблеми. Как преценявате тези шансове на първи, на втори мандат? Ако се стигне до трети мандат, вие готови ли сте да предложите формула за неговата реализация? Или оставате на тезата, която напоследък споделяте, че решението на тези проблеми се състои в нови предсрочни парламентарни избори. Заповядайте.
Благодаря, господин президент. Нашата позиция е ясна и категорична още от първия ден на съставянето на това правителство. Времето доказва тази позиция. А тя е, че това правителство и това мнозинство са вредни за държавата. Агонията, в която вкараха България, може да се прекрати само с предсрочни избори. И ако позволите малко аргументи за тази наша позиция. Това правителство беше създадено порочно, като предаде надеждите и очакванията на стотици хиляди хора за промяна на досегашния модел на управление. Това правителство и мнозинство, вместо да се борят с мафията и задкулисието, изпраха мафията и задкулисието и ги узакониха. Корупцията вече се записва в законите. Самите приоритети на това правителство не са изпълнени. Шенген по въздух и вода е унизително за България и ни поставя като второстепенна държава в Европейския съюз. Това ни отдалечава от нашата европейска същност. Еврозона от 1 януаря 2025 година също се отдалечава като възможност по признание на самите управляващи. Плана за възстановяване и устойчивост не е ревизиран и крие риск за енергийната стабилност на страната. Инфлацията не е намалена, както знаете, за миналата година 9,5%. Това са техните приоритети, които не са предвижени. 9 месеца посветиха единствено на разпределяне на постовете и властовите позиции в страната. За сметка на това, големите проблеми, които стоят пред България, не са дори помислени да бъдат решени. За нас това са демографска катастрофа, скъпо здравеопазване, ниско качество на образование, доходите на хората. Вече всеки десети работещ, ще работиш беден. Цените, както знаете, тръгнаха нагоре. Монополи, картели, икономически лобита изсмукват парите на хората, защото се чувстват безнаказани и безконтролни, защото няма институции и държава, която да ги спре и да защити хората. Пренесоха властта в парламента, това е така. Пренесоха властта в парламента, но убиха парламентаризма. Качеството на законите е под всякаква критика. Приемат се закони на 2 четения в 1 заседание. Променят се през ден закони. Това е гаранция за несигурност и за нестабилност. Никой не може да предвижда и да програмира действията си. Нито бизнеса, нито семейства. Ако това продължи още 9 месеца, това означава още по-голяма несигурност и нестабилност, защото единствената им цел е да разпределят регулаторите, да овладеят съдебната система, Висшия съдебен съвет, главния прокурор, инспектората към Висшия съдебен съвет, но това гарантира на България и на българския народ несигурност, нестабилност и мафията вече и задкулисието да вземат най-високите постове и да бъдат официализирани, да бъдат легитимните. А за нас това е абсолютно неприемливо. Ние вече 8-10 години се борим с това. Не можем да приемем, че се върна модел на управление на ГЕРБ и беше избран Бойко Борисов. Нашата теза остава същата и непроменена. Предсрочни избори са изход от тази ситуация и не виждаме възможност в това Народно събрание да бъде решена някаква друга конфигурация или поне заявявам, че ние няма да участваме в такива. Благодаря. Благодаря на мен. И така, разговорите продължават без медиите. Бяха помолени медиите да напуснат залата. Очакваме изявлението на БСП след приключване на разговорите с президента, на излизане от сградата, където ще ги очакват нашите колеги на терен. Това подозирам, уважаеми зрители, че ще се включи в ефира, ще се случи в ефира на Нова Нюс извън нашето предаване, защото остават ни около 20 на минути до финала. А от това, което наблюдавахме, срещите при президента продължават около час, час и нещо. Накратко, Румен Радев беше конкретен в въпроса си, като го зададе към БСП. Готови ли сте да предложите формула за управление или сте на позицията за избори? Корнелия Нинова започна да обрисува проблематиката в държавата с конкретните теми и най-накрая стигна до извода. Предсрочни избори са изход от тази ситуация. Няма възможна формула според БСП за управление в рамките на 49-я парламент или добавя
направи тя, поне те няма да участват в каквато и да било друга формула. Напротив, остават твърди на позицията си предсрочен вот. Господа, какво може да кажем до момента? Вече имаме и БСП на масата със своите разговори и размисли. Президент Радев се опита да направи едно странно за мен внушение, като каза, спомена за остатъчния ресурс на този парламент. Този парламент няма остатъчен ресурс, има достатъчен ресурс, за да може да се, да се реализира целият мандат, т.е. 4 годишни мандат да бъде изпълнен. И на, и на този парламент, и на, разбира се, на Министерски съвет. Това е първото ми впечатление от въвеждането на, в темата консултации с БСП. Това е определение за остатъчен ресурс. Да, внушение. Аз категорично смятам, че е внушение. Вероятно, инспирирано от социологически проучвания, според които парламентът има много ниско ниво на доверие, но това ниско ниво на доверие в парламента е от много години. То не е от сега. Поред причини, разбира се. Що се отнася до това, което БСП каза, то не е нищо ново. Самата Корнелия Нинова в началото на своето изложение каза, че от началото на този мандат те защитават точно тази позиция. И оттам нататък няма поле за разговори между СДС, ГЕРБ, СДС и ППДБ и БСП. Защо? Защото БСП просто не искат да, не са и канени изобщо да участват в формат за съставяне на правителство между първите две политически сили и скритата политическа сила ДПС, която също участва в разпределението на властови ресурс. Та БСП няма къде да ходят, освен да се позиционират като опозиция. Добре, доцент Няма Инджов. Друг изход. Ами, прави впечатление, в добавка към това, което каза колегата Киряков, мога да обобщя, че днес президентът се среща с партиите, които искат избори. Предсрочни избори. Това са Възраждане, те го заявиха много ясно. Заявява го и Корнелия Нинова, лидерът на БСП. Не съм много сигурен каква е позицията на Има такъв народ по отношение на изборите, но за избори по-скоро са, клонят. Визията има за програмен експертен кабинет, защото имах разговор с Балабанов от кулуарите преди седмица или миналата седмица. Да. Няма значение, но попитах каква е алтернативата, като сте опозиция и това мнозинство не става и правителство трябва да си ходи, какво идва? И това беше отговора. Да. Вижда се обаче, че силите, които искат предсрочни избори, не им достигат силите. Общо между тях е, че те са така, поне две от тях носят етикета проруски формации, Възраждане и БСП до някъде. Това ли е червената линия? Много е модерно да говорим за червени линии. Ако нямаше тази идеологическа линия червена, по-лесно ли можеха да се родят нови, други, различни конфигурации? Ами по-скоро, ако нямаше войната в Украина, където няма така, много ясни идеологически линии, нали, външнополитическия фактор, ако го нямаше, според мен тази сглобка, която и според мен да е порочна, нямаше да съществува и нямаше да нанесе да има толкова много имиджови щети върху така наречените добри сили, както те сами се наричат Продължаваме промяната, Демократична България. Нямаше да се наложи да влизат в този сценарий, макар че аз многократно съм развивал тезата, че този сценарий може да бъде избегнат, но сега не това е темата на разговора. Очевидно, след консултациите при президента, по-голямата новина трябва да дойде от това какво са се разбрали ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Най-вероятно, с много висока степен на вероятност, според мен, те ще се разберат да има ново издание на тази коалиция. По-интересно ще бъде какъв документ ще подпишат, как ще сглобят меморандума на Продължаваме промяната, Демократична България и предложението за споразумение на ГЕРБ и как ще се официализира тази коалиция, кой какви ресурси ще има в нея, включително и ДПС като неформален участник и какъв ще е хоризонт. Значи ППДБ искат да има ротация отново за 9 месеца, ГЕРБ настояват за до края на мандата на сегашния парламент, както казва Георги Киряков. Според мен този парламент наистина не може да се говори, че има остатъчен ресурс към сегашният момент. Той може да изкара и 4 години, и да има, но може да има и други правителствени конфигурации в рамките на този парламент.
Сглобка 2, пак харесва ми този термин, ще го използвам, ще съществува до тогава, докато ГЕРБ и ДПС, т.е. Борисов и Пеевски, считат, че им е изгодно да са част от една евроатлантическа конфигурация. Само искам да изчистим въпроса с ротацията. Замислих се, така, продължаваме промяната демократична България, искат ротация на 9 месеца. ГЕРБ обаче в своя документ разписаха 15 месеца. На 15 месеца да се случва ротацията. Това дребен проблем и тема, която, за която да намерят пресечна точка ли е, или нещо, което също може да обърне каруцата? Не разбирам тези дребни заигравки наистина с някакви числа. Дали ще са 15, дали ще са 30, 36, какво значение има? Единствено е спазването на джентълменското споразумение. Времето обаче е доста. Това е половин година повече на практика. Опитвам да, се това... и аз да разбера логиката. Аз не виждам логика особена. Може би пак някакво желание или някаква сметка за забавяне на някакви процеси. Тоест да не се случва нещо. Да имат повече време, за да се случи промяна на, примерно, електоралните нагласи. Такава, която да е удобна на ГЕРБ и на ДПС. Това е една възможна причина. Възможна, разбира се. Аз си мисля, че тия 9 месеца протекоха в това протакане на възможността да се случи някаква промяна, която беше приета от ППДБ с нежелание, с лош вкус в устата, разбира се, да, но беше приета. Добре, за да не повтаряме и разговора с предишните ни гости в началото на предаването, тук да хвърляме бопи и да ви питам за прогнози, дали ще се разберат или не. Общо взето вървим в посока на преговори, които имат своя напредък, каза го и Денков. Тепърва ще видим финалния резултат. Искам да обърнем внимание обаче на разговорите между президента и Възраждане. Там се наблюдава един остър тон и той днес се видя. Изненадващ, признавам си, дори и за мен. Изненадващ сякаш и за президента по мимиките и поведението му. Президента беше обвинен от Възраждане за неслучилия се техен референдум. Подписите, които събраха за отлагане на еврото. Президентът нарече това абсолютно невярно и че той спазва Конституцията и че парламентът е институцията, която на практика трябва да реши или пък да отхвърли, както се случи, провеждането на такъв референдум. Вашия коментар, доцент Инджов, изненадани сте. Имаше едни медийни спекулации за това, че президентът и Възраждане могат да си намерят пресечната точка по много теми. Поведението на лидера на Възраждане, Костадин Костадинов, не ме очудва. Националистите са склонни да използват всяка една трибуна, публична трибуна, за да привлекат вниманието към себе си. И създаде се нещо като скандал в чаша вода. Непремерено се изказа Костадинов и това обяснява реакцията на президента. Но ако говорим по същество, нямаше как президента да разпише този референдум, защото трябваше да наруши Конституцията. Това заяви той. Това е няма безспорно. Как да подпише указ за референдум, преподобно. Казваха и доста авторитетни конституционалисти. Но това, що се отнася до това дали могат да играят на едно и също поле, това е вече съвсем отделен въпрос. Много от привържениците на Костадин Костадинов и на БСП харесват президента Радев като евентуален политически лидер. И именно на фона на това харесване и някои действия, свързани с хора, асоциирани с президента Радев, приближени до него, се спекулира, че президентският проект политически, ако той се появи, тук има едно голямо ако, ще привлече електорат и от Възраждане, и от БСП, и от негласуващи. Има доста пресечни точки, но дали това ще се случи, ми е трудно да кажа, защото не мога да си представя президента да напусне институцията и да оглави сега политически проект, който би го легитимирал и би му дал сила на този така стартова тяга. От друга страна, ако се появи някакъв проект, който само се асоциира с президента, той ще бъде доста неуспешен, защото няма да има убедителен лидер. И нещо друго, което искам, върху което искам да обърна внимание, това е, че имаме ръст на злобното и токсично политическо говорене напоследък.
Тук визирам не само не толкова това, което каза Костадин Костадинов на среща с президента, а изявите, словесните изяви на лидера на новия съпредседател на Движението за права и свободи, Делян Пеевски, който се изказва абсолютно недопустимо за един парламент, пък било той българския, по отношение на политици от Продължаваме промяната, Демократична България. Ескалацията на политическото говорене, това токсично политическо говорене, е доказателство, че има нестабилност в управляващото мнозинство, още в политическия живот в България. Значи... Усмихвам се, защото се чуя дали сте гледали дебатите, разискванията по оставката на премиера Денков и респективно на правителството в Народното събрание. Не, не. Още от същото общо взето наблюдавахме доста пошли изявления. В случая мога да добавя тук и има такъв народ, защото те също така имаха подобни коментари, без обаче някой да дава алтернативата от пленарната зала за това какво следва след едни избори, след като това правителство за нищо не става. Е, да, важно е процесът на разрушение. Не като в случая го казвам не като адвокат на когото и да било, подчертавам, да. А просто изглежда по този начин, а ние трябва да имаме уважение към институцията страна, и тия хора в тази сграда. Изборите в никакъв случай не трябва да се зачерпват. Те са средство на демокрацията, легитимно средство, и предсрочните избори някой път са по-доброто решение, по-почтеното отношение и към собствения електорат, и въобще към всички избиратели, отколкото натаманяване на сглобки и мълчане до последния момент, кой какво получава и защо го получава. И тук се върна към това, което исках да кажа преди. Финал, моля ви, да, за да дам финални думи на господин накратко, Кирилов. Да, преди това, преди да се включи видеот с БСП. Така и не разбрахме кои са министрите на ГЕРБ в това правителство. Е, дано сега защото, да бъдат разписани. Много податки имаше, че има такива министри. Казаха го лидерите на ППДБ и Денков, но не казаха имената. За Калин Стоянов се говореше активно, че не е министър на Кирил Петков, Асен Василев и Демократична България, защото го защитиха Борисов и Пеевски на практика при скандала с протеста срещу БФС. Затварям обаче тази скоба, защото сме на финала и да не се връщаме назад в момента, тъй като нямаме време. Финалните ви думи, господин Киряков. Ако искат предсрочни избори, те не трябва да се атакуват в момента един друг. Защо? Защото ще се наложи на двете политически сили след едни предсрочни избори пак да седнат на масата за преговорите и да се върна в изходна позиция. За мен не е логично, ако такава ще бъде ситуацията след предсрочни избори, сега да се говори за такива. Сега да се изнудват партньорите, възможните коалиционни партньори след за сглобка 2, с избори. Т.е. да се заплашват, че ако не се случи еди какво, ще има предсрочни избори. Какво ще стане след това? Значи пак ще влезем в една поредица от избори, ако продължава да се атакуват по този начин. Благодаря ви, господа, за този анализ. Те първо ще видим какви ще са резултатите от преговорите между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Надявам се това да се случи наистина до броени дни. Уважаеми зрители,